Здравейте, аз съм Лица Стойчева, вие гледате Cold Fashion. Кое събитие ще отразим тази вечер с нашия екип, предстои да разберете след малко. Добър вечер! Тази вечер сме на един страхотен старт. Преди време четох едно ваше интервю, в което споделяте, че и вашия сектор и индустрия страда много от пандемията и ковида. Да, страда офлайна по-скоро. Онлайна не страда, а напротив. Играчи се месят онлайн и затова всъщност и ние като бранд български се преориентирахме в онлайн хазарт. Разбрах, че от много време също сте съсредоточени върху геймблинга. Ще работите ли в тази посока или по-скоро ще се придържате за сега към по-традиционните игри? Геймблинга включва много видове игри. На нашата платформа има пълното разнообразие, което може да се предложи на пазара. Така че геймблинга е абсолютно достъпен на нашия вебсайт. В пълния му блясък и всичките му разновидности. Тази вечер ставаме свидетели и на една страхотна кауза, върху която се включвате. Знам, че не обичате по принцип да афиширате такива неща, но все пак как избрахте точно тези алфа мъжкари и въобще момчетата, които тренират баскетбол? Избрахме ги много лесно. Те абсолютно натурално се паснаха с нашия бранд, нашия слоган и нека се случи много, много автоматично. Абсолютно естествено. Какво да очакваме ново, освен гръмкия старт, за който вече всички говорят? Ще запазя това за по-натам, защото подготвяме го. Играчите ще имат достъп до нови методи за залагане от до година началото, може би, но на този етап не мога да кажа повече. Добре, да оставим нещо и в тайна. Благодаря много и пожелавам тази вечер да се радвате на успеха. Да, ще пожелавам приятно скаран с всички гости и успех ще дойде, ако работим здраво. Така е, благодаря. Любо, добър вечер, винаги е удоволствие да те види човек. Тази вечер сме на ново начало, така че да започнем с едно пожелание за нашите домакини. Пожелавам успех. Пожелавам успех. Аз съм такъв от хората, който носи музика на тия места. На кадем си? На кадем ли съм? Добре. Мисля, че да. Как се казва, сам си го предизвиках това да го... Не, аз си го мислех преди това. Успех, много ми харесва благотворителната инициатива, за това, че ще се помогне на пара отбора по баскетбол. Да, с удоволствие ще пея за тая кауза и пожелавам успех на новата платформа. Всички да са много успешни и да правят винаги такива жестове към хората, които имат нужда. Абсолютно съм съгласна с теб. Броени часове се виждаме и след твой много голям концерт, страхотен рожден ден. Имаш ли вече планове, както една астроложка ще те питам, за новата ти лична година? Никога не съм бил по правене на много конкретни планове и стъпки, но имам такава обща визия за себе си и знам, че предните няколко дни с този концерт, който се случи, изпълних част от мечтите, които имах. Да бъде толкова голямо, да се случи по този начин, по който се случи, беше перфектно. Надявам се да се поправим и това да не е събитие, да не е прецедента, да стане вече ежедневие, тези културни сцени да са пълни с хора. Беше малко трудно покрай тая пандемия с тия проверки на сертификати, но се надявам да се оправи цялата ситуация. Ясно, че ще се оправи, но е добре да сме малко солидарни и по-бързо да... Да и помогнем да се оправи. Нека едно общество сме и добре да сме заедно в това нещо. Успя преди концерта да зарадваш твоите фенове не с традиционен дует, а с цяло трио. Разкажи малко за работата с Стенли и с един от нашите най-любими актьори, бих казал, нали, господин Мотавчив. Как успяхте да го накарате да пропее? Има неща, които в средите ние с Стенли знаем повече, отколкото другите хора. Ние знаем, че... Дайте ни от кухнята! Христо Мотавчиев доста често се изявява така не публично като певец много, но в музиканските среди той доста често пропява. Той е голям приятел с БТР, примерно. И аз оттам разбрах, че Христо има страшен тембър за пеене.
Тогава Стенли, написвайки тази песен, аз правяйки текста за нея, решихме, че ще е много готино да имаме такъв тембър. Малко сме тримата москитари, леко по-пораснали москитари, но мисля, че много му ходи на Ицо от това влизане в това парче. И доста добре се движи песента, харесва се много. Ние не сме очаквали нищо да се случи, кой знае какво, но е много вярно поставена като музика и на нас много ни, много ни приляга някак с това парче. Поредната песен със смисъл в твоя репертуар. Поздравление от нашия екип. Затова има смисъл. Страхотно звучи. И скромен. Ами мисля, че нали скромността е за хора без други качества, така че нека да не сме тотално скромни. Ясно е, че в кръга на шегата тия неща. Когато нещата отвътре се случват, те се случват добре. Това е. Дано и тази вечер хората да имат така чисти намерения, те са такива. И аз знам, че който помага, той ще получава винаги. Да, доброто се връща като бумеранг. Ами пожелаваме успех тази вечер и нямаме търпение да се насладим на песните ти. Ще попея, ще попея. От Арен Армеец сега тук. И ние с теб. Никакъв проблем нямам, никакъв проблем. За мен е удоволствие. И за нас, Любо, много благодаря, че отдели време. Много съм щастлива, когато виждам истинско фешън присъствие. Глория за мен винаги е била олицетворение на модата. Гло, какво се случва с теб, освен че си една прекрасна майка, прекрасен диджей? Какво ново да очакваме? Така, много нови неща. Като започнем от нова музика, съвсем скоро и то по-много. Нови телевизионни изяви под формата на сериал. Охо, искаме да слушаме още. И още много-много нови неща, които те първа ще видите, няма да издавам тайни, ще остава да бъдете изненадани. Хубаво, много се радваме да те виждаме и на партията, които сега са ни дефицит, но винаги се радваме като ги има. За това какво ще пожелаш на нашите домакини тази вечер? Пожелавам им много здраве, защото това ни е дефицит в момента изглежда. Им пожелавам много отворени врати, много пътувания и просто много успехи. Много ти благодаря, Гло. На тебе ти пожелавам една супер вечер и да се насладиш на партито. Благодаря. Чао, чао. Тази вечер сме на един страхотен ивент. Какво ще пожелаете на домакините като за начало? Все пак те стартираха с нощи. Здравейте първо на всички. Пожелавам им от сърце много успехи. Виждам, че много труд са положили. Събитието изглежда прекрасно. И много се радвам така, след като родих първото ми събитие, на което присъствам, да бъде на Alpha Win. И отново много късмет от мен. Аз съм сигурна, че ще имат страхотни успехи. Познавайки собствениците, съм убедена. И ние сме сигурни в това, предвид, че живота ни като че ли спря. Какво ново да очакваме от вас и в личен и в професионален план? Ще ни разкажете ли нещо? Значи в личен план си гледам дъщеричката, която е страхотна, много добричка. Стана скоро на една годинка. Жива и здрава. Ами, какво да ви кажа? Аз лично си пожелавам още деца, но също така живота да се раздвижи малко. Аз лично имам нужда от пътешествия, от готини събития като това. Така че на всички пожелавам най-вече да сме здрави и оттам нататък вече ще бъде наред. Абсолютно, и ние си пожелаваме все пак да ви видим пак на някой моден подиум. Благодаря. Може и това да стане скоро. Сигурни сме. Благодаря за отделеното време и хубава вечер. Добър вечер. Имам удоволствието да кажа и на Ваня Червенкова. Днес сме на едно много специално парти. Какво ще пожелаете на домакините? Сега да ви кажа първо, че аз много ни е хора вече по светски събития, но това е единственото, за което правя изключение. За това се радваме и ви спираме да ви се насладим. Да. По проста причина, че познавам, между другото, собствениците от деца. Никой не знае, но ние се падаме леко роднини. Така че аз искам на тези момчета, които познавам наистина от много малки и се радвам, че толкова добре и много добре се развиха. Искам да им пожелая много успех, още повече да отворя една скоба. Те са наши бъдещи партньори, даже вече партньори, тъй като ние като система на кеш терминал, те са едни от основните ни партньори, вече сме ги имплементирали, вече сме пуснали услугата, която тръгва много добре.
Радвам се да го чуем. Вие като една алфа жена, която скоро разбрах, че вече се занимава и с изкачване на планини, кой е следващия връх? Не питам само като точка, но и житейски. На планини, искам да кажа върхове. Абсолютно. Нито един връх не е за подценяване, дори когато хоря до Камендел. Уважавам всички върхове, но аз съм се насочила към най-високите в света. Само до преди два месеца аз направих най-високия връх на континента, в който живея Европа. И ми предстои само след два месеца планината да ни допусне. Аз не съм алпинист и нямам това самочувствие, защото не е правилно да се каже, но съм човек, който има високи цели и съм по стъпките на алпинистите, и то професионалните алпинисти. След два месеца отиваме, за да се качим на най-високия вулкан в света, Охос дел Саладо в Чили, и веднага след аклиматизацията и Чили, на най-високия връх не само на Латинска Америка, но и на Южното полукълбо, Аконкагуа в Аржентина. Веднага след това за рождения ден смята да направя третият континентален първенец Килиманджаро. Звучи като една много тежка програма. Аз въпреки всичко ще си позволя след всичките тези изкачвания да ви очакваме все повече на светски събития. Липсвате? Ами може би след Килиманджаро ще трябва да се подготвим много добре, защото вече съм се насочила и към 8000-ниците в Хималаите. Така че ще имам може би възможността да остана малко повече в България за една много сериозна подготовка, защото Непал и Пакистан, това са вече много сериозни върхове в Хималаите. Ще следим, сериозна заявка. Много благодаря, че се спряхте, и ви пожелаваме на хубава вечер. Всичко добро и много здраве на вашите зрители. Благодаря много. Преди малко се пошегувах с Дивна, че сме модна полиция, обаче никога не можем да уловим в кофти тоалет и не е добре подготвена за събития. Дивна, поздравление, че както винаги изглежда страхотно. Разказвай бързо сега, знам най-омразният ти въпрос, но какво ново при теб? Много благодаря първо за топлото посрещане, много се радвам за високата оценка. Слава Богу, вече добре. И аз така прекарах един ковид, като много хора, но пък се радвам, че имах късмета сравнително леко да премина през боледуването. Иначе всичко останало, знаете, в момента всички се съобразяваме с ситуацията, кроим пъклени планове за хубавото бъдеще, надяваме се на това, което предстои да бъде по-добро. Иначе творчеството си кипи, просто изчаквам правилния момент. Успя ли все пак този кофти период в живота, през който наистина много хора преминахме, да те мотивира да направиш някаква нова балада, нещо по-така лирично от теб? Ами аз миналата година, между другото, точно по този повод издадох една такава балада, доста прочувствена, доста драматична, даже бих казала. Но пък сега ми се иска по-скоро да се фокусирам върху по-позитивни неща, които смятам, че всички имаме нужда от тях, защото пък навсякъде е драма, навсякъде е тъга, навсякъде е мъка заради това, което се случва, а пък в крайна сметка музиката е за да лекува. Абсолютно съм съгласна, може би едно от най-добрите силни лекарства. Благодарим ти, че както винаги се спря пред нашата камера и микрофон. И както винаги обичам да казвам, следим те в социалните мрежи, за да знаем къде и кога ще можем най-накрая да ти се любуваме, докато пееш. За мен ще е удоволствие. Последвайте ме, по-активна съм в Инстаграм, така че... Там е играта. Там е мястото. Благодаря ти много и още веднъж да се насладиш на тази вечер. И аз благодаря. Много съм добре, да. Черен човек никога няма как да сгреши. Повода, за който ви спирам тази вечер, обаче е една много любима ваша тема – баскетбола. Днес домакините ни са решили да помогнат на баскетбола в инвалидни колички, който в България за щастие много силно се развива. Дочувам вече, че една специална лига ще има. Разкажете ни вашето мнение по тази тема.
Ми аз по принцип наистина цял живот се занимавам с баскетбол и дори когато ходя на гроба на доктор Джеймс Нейсмит, основателя на баскетбола в Лоренс, Канзас, смятам, че ходя на посещение на Божий гроб. Така че това е нещо, с което се занимавам цял живот и ми е мисия в живота да го популяризирам, да обяснявам на хората колко е хубаво да се играе баскетбол. Но в случая тези момчета, които се занимават с баскетбол в колички, са ни изключителни ентусиасти. Повечето от тях мога да нарека свои приятели. Познавам ги от години, следя техните изяви. Някои от тях, като Влади Гюров, са наистина страхотни рекламни лица на цялата тази история. И е много хубаво, че някаква компания в България се сеща, че трябва да им помага, защото на тях им е много трудно в доста тежки условия да играят, да успяват да популяризират играта, да печелят успехи на българското и на международното поле. Така че съм много доволен, че се случва такова нещо и това е една от причините да съм тук. Естествено и поканата на домакините, които преди време имаха не много добрия късмет да им озвучи един рекламен клип. Така че какво да разкажа повече, не знам точно какво мога да кажа. Много съм доволен, и че такова нещо става, защото спорта за хора с увреждания в България е затикан малко във ъгъла. Включително политиката на Министерството на спорта в последните години беше такава, че хората, които участват на параолимпийски игри, не както нашите ми викат паралимпийски, което е в противорез на всички български думи, няма такава българска дума, независимо, че се казва паралимпикс на английски. Така че те заслужават да имат добра експозиция в медиите, да им се обръща внимание и да получават помощ, каквато получават и елитните спортисти, защото за разлика от елитните спортисти, те не могат да се оправят толкова добре в живота и въпреки това ни показват воля, дух и желание да се борят. Абсолютно така. Можем смело да кажем, че са ни алфа мъжкари тези момчета. Преживяхме... Да, ако това не го сметнем за скрито продуктово позициониране, с най-голямо удоволствие може да ги наречем. Не, абсолютно метафора от живота. Преживяхме тази година една олимпиада в COVID време. Като цяло спорта май доста пострада също от така наречената пандемия. Позволявам си да ви помоля да направите едно мотивиращо послание към всички хора, които спортуват, защото лично мен поне винаги много ме зареждате. Първо да кажем, че независимо от това, че спорта пострада в началото на пандемията, то е една от индустриите и всички трябва да знам, че спорта е индустрия, докато не гледаме на спорта като на индустрия, ние няма да имаме успехи в спорта, която се възстановява най-бързо. Това е индустрията, чието права се увеличават всяка година за телевизионно излъчване. Индустрията, която влачи технологиите напред вече десетилетия и съвсем нормално обществата, които знаят какво да правят и които вече са извън пандемията за разлика от нас, заради нашата тъпа упоритост да се вакцинираме и всякакви други неща, са вече на крака и мачовете, да кажем, в Националната футболна лига на Съединените американски щати, което е най-големия спорт там, пълнят се с 100 000 души. Така че това е нещо, което е извън пандемията вече, слава Богу, както и Европейското първенство по футбол и големите първенства из цяла Европа. А що се отнася до посланието, някакси ми е писнало да правям послания и да обяснявам колко е важно. Получават ви се, така че давайте. И за мен да се занимаваш с спорт и то от рана детска възраст е изключително важно, независимо от това дали ще станеш спортист или не, защото спорта учи на много неща. Отборните спортове учат от това как да работиш колектив. Всеки един спорт учи на характер, на това, че трябва да се оправяш сам, защото колкото и да са богати родителите ти и каквито и връзки да имаш, ти не можеш на спортното поле да спечелиш с връзки. И възпитава уважение към съперника и също така ти помага след това, когато попаднеш в конкурентна среда, ти да имаш много повече отговори за това как трябва да действаш. Така че дори от тази чисто прагматична гледна точка е хубаво да се занимавате с спорт. А пък освен всичко друго, не високото спортно майсторство, а спортът за забавление е здраве. Високото спортно майсторство много често не е и затова спортната травматология е толкова натоварена. Много се радвам, че приключваме с Мивка този разговор и оставям ви да се насладите на вечерта. Благодаря. Добър вечер, чуваме ли се? Благодаря.
Скъпи приятели, гости, любители на усещанията, които карат адреналина в нас да се покачва, ритъмът на сърцата ни да се ускорява, бих искал да ви приветствам с много добре дошли на това страхотно премиум парти, парто на сезона на Афуин. Да аплодираме нашите домакини! Добър вечер от мен, Ники Кънчев. Аз съм двойно и тройно по-радостен, защото тази вечер ще станем свидетели на една добра кауза, много добра кауза, с която ще ви запознаем малко по-късно и към която ще ви помоля и вие да бъдете съпричастни, всеки според своите възможности. Надявам се вече, че се чувствате супер. Нашите бармани са ви обслужили. Прекрасната Себна Димитрова, шеф, ето я, ако не знаете вече къде е, да я аплодираме. Страхотни неща прави, бомбони с гъши дроб. Сигурно сте ги опитали. Така че сме приготвили много и различни неща, които ще ни се случват тази вечер всички заедно. Останалите наши приятели, които ще ви представяме по време на вечерта, чакат своето място, чакат своят ред. Има много интересни. Една, две, три китари. Три китари имаме на сцената, което означава, че ще имаме най-малко трима китаристи. Някои от най-добрите китаристи в България. Но, дами и господа, нека да ви кажа няколко думи за AlphaWin. Нашите домакини, хората, които ни поканиха. AlphaWin е една от най-иновативните платформи, създадени за българския пазар, за хора с силна ръка, такива, които знаят какво искат, кога го искат, как го искат и кога могат да го постигнат. А то е 24 часа в денонощието, 24 часа в седмицата. Хора като мен и като вас, гостите на нашето събитие. В действителност сега ще ви разкрия, може би, най-голямата тайна на цялото това парти, лаунч на AlphaWin. Това е, че в момента платформата стартира. Точно в този момент платформата се активира и да ви пожелаем на добър час всички ние, всички вие, аз сме кръстници на AlphaWin, така че на добър час. Малко повече обаче, разбира се, за AlphaWin ще ни разкажем Фин Ален Попович, маркетинг менеджер на AlphaWin, наш добър приятел. Аплодисменти за Ален! Още! Ален, силно ли ти е ръката? Силна ми е, разбира се. Добре. Ти си? Казвам се Ален Попович и съм част от екипа на AlphaWin. Много се радвам, че залата е изключително пълна и че толкова усмивки. Това, което искам да ви кажа, че през последните месеци неуморно се трудихме, за да можем днес да сме тук в тази зала и за да дадем старт на платформата AlphaWin. И благодаря ви, че сте тук всички заедно, защото в момента ние стартирахме. Добре. Какво значи стартирахте? Как се влиза в платформата? Какво представлява платформата? Ние цяла вечер гледаме реклами. Easy friendly ли е? Friendly easy ли е? Разкажи ни. Знаеш, в тези времена всичко минава онлайн, така че в интернета сме. Нали? Платформата е различна от всичко, което сме видяли до сега на пазара. Това със сигурност мога да го кажа. И от гледната точка следиме всички видови индустрии и тенденции, нали, които са в нашия сектор и гледаме където те се пресичат. За да можем да бъдем по-успешни, защото знаеш, в последното време пазара е изключително изискваш и като такъв ние се решихме да се насочим и да дадем много специализиран фокус именно върху премиум обслужването. Това е нещо, което смятаме, че ще ни увеличи на пазара и че ще дадем силна заявка. Тоест 7 дни в седмицата, 24 часа в деня, 365 дни в годината ще дадем едно наистина премиум обслужване на пазара. Какво означава в случая премиум? Премиум обслужване означава грижа за клиента. Наистина това внимание, от което те се нуждаят. Клиентите в днешно време са изключително изискващи и като такива, често бизнесът забравя да ги слуша. Затова сме се подготвили да слушаме много добре нашите клиенти, за да можем да бъдем добри в това нещо. И тук е може би момента, в който искам, нали, като част от екипа да кажа няколко думи за човека, който е виновен, за да бъдем тук тази вечер на сцената, за човека общо взето, който ни събра, имаше нюха да намери точните хора, събра невероятни екип и не случайно успя да ни мотивира, т.е. да ни вдъхнови. И това тук, което искам да кажа, това вдъхновение е все пак създаде старта, но и създаде плана, по който да следваме. Така че ние имаме 10 годишна визия, как ще вървиме напреде. И тук искам, т.е. сигурно ще ми се разсърди за тези думи сега, но искам да благодаря на Любомир Закаринов, който основника на тази вия и голямия аплодисмент за него. Любо, не знам къде си, дигни ръка. Ето го, Любо,
Също така, държа да отбележа поздравленията на страхотния екип, който през цялото време, нали, се грижеше в съставането. Това са момчетата от Alpha Games. Аплодисменти за тях. Робо, правите съботни неща, момчета. Синова, Тенч, Connect Me, Ship Promotions. Благодаря ви за това, което направихме тази вечер, за да можем да стартираме и да сме тук. Добре, Ален, това може да се похвалим. Платформата стартира. През какви трудности минахте? Минахме през трудности, като и всеки стартираш бизнес. Какво? Да изчистим визията, да сме фокусирани в нея, да се задържим и в крайна сметка да не се предадем, за да можем да създадем този продукт. Но ти много добре знаеш, че в крайна сметка хубаво е, когато стартираш нещо ново, додаваш онази страст с нещо добро. Така че тази вечер именно сме решили да стартираме с нещо добро. Добре, дами и господа, в Alpha Win вярват в няколко неща, че играчите са на първо място, че за всеки премерен риск се крие успех и че всяко добро, както каза Ялен, води след себе си друго добро и остава следа. И затова ние се постарахме в лицето ни на Alpha Win да направим тази вечер незабравима, да поощрим едни хора, които имат нужда от точно помощ, от приятелство, от жест на съпричастие. С вашето позволение, и господин Попович ми позволиш и ти да така да се вмъкна, нека поканим с вашите аплодисменти представители на националния отбор на България по баскетбол в инвалидни колички в клуб София Балкан. Владимир Исков, треньор на Левски, Владимир Симов, мениджър на София Балкан, и Николай Топлинов, капитан на националния отбор по баскетбол в инвалидни колички. Да си поставяме високи цели и да ги постигаме. За да постигаме нашите цели, би било невъзможно, ако нямаме подкрепата на бизнеса. Така че тази година стартирахме Балканска лига, вярвам, че тя ще се разшири. Имаме 4 държави, до година може би ще бъдат 6. Баскетбол на колички България стартира преди 10 години, за тия 10 години извървяхме изключително дълъг път. Една от причините да го имам баскетбол на колички България е Влада Симов, наш голям приятел. И вярвам, че тогава преди 10 години, като започнахме, не си представяхме докъде ще стигнем. Вече имаме участие в европейско първенство, имаме национален отбор и това, което ни тласка напред, е позитивизма на хората и желанието и съпричастността, която виждаме във всеки един, от който сме поискали, всеки един, който ни е помогнал. Така че ви благодаря от сърце. Господин Симов, някои думи от вас, като менеджер на отбора? Много благодаря. Няколко думи. Влади ми каза, преди 10 години започнахме. Преди 10 и малко повече дори години, като започнахме, бяхме една група ентусиасти с много енергия и абсолютна такава глупашка наивност. Мисля, че стане много лесно. Не беше никак лесно. За да бъда кратък, ще ви разкажа едно особено прозрение, което имам аз в последните години. Започнахме проекта с разбирането, че ние, здравите, ще бъдем тия, които ще даваме на хората, които имат нужда. Те ще получават от нас. В годините стана ясно, че неочаквано ние сме се оградили с едни от най-добрите, едни от най-благодарните, едни от най- естествените истински хора около себе си. Показва се, че не сме ние тия, които даваме, а сме по-скоро ние тия, които получаваме. Както и тази вечер, имаме удоволствието да бъдем сред хора, които са очевидно добри. И ще станат още по-добри. И ще направят и нас още по-добри. Благодаря на Alpha Win за подкрепата. Това наистина ще даде на проекта огромна възможност за голяма крачка напред.
искам да знаете, че вие всъщност не помагате само на националния отбор или на София, Балкан и Левски. Това са само двата софийски отбора. Всъщност, помощта, която тази вечер вие ще дадете, ще отиде в една огромна екосистема от хора, които преди да влязат в нашия проект са били качествявани като инвалиди, а сега стоят тук като спортисти, професионални и национални състезатели. Благодаря ви от сърце и искрено ви желая успех. Благодаря, благодаря, господин Симов. Аз съм съпричастен към вашия отбор. Доктор Мановски, който има малко магазинче на Тича, ми е приятел. А сега капитан на националния отбор, да го аплодираме! Добре вечер по на всички. Ами, нека да започнем от Лота Лето. Това не излезеш от къща. Недостъпната среда. Дали трябва да преодолееш някакво стъпало в къщи, дали трябва да се чудиш как да се случиш на влязната, сборната си, залата. След това вече стигнеш до самата зала. Трудно е владяването на самата. Този спорт бих могъл да кажа, че е най-атрактивният на параолимпийските игри, най-трудния. След това идва и самото стигане до място, което трябва да отидеш за състезание. Карането на количките, всеки се превозва по какъвто начин иска. И точно тази вечер с вашата помощ ние ще стигнем една много голяма наша мечта, да вземем бус, с който може всичко това нещо да се улесни. И да става много, много по-лесно за всички нас. Видяхте, че имаш раничка на Майкъл Джордан. Майкъл Джордан или Леброн Джеймс? Коби. А? Коби. Да, Коби. Коби. Добре. Да ги аплодираме. Това са нашите специални герои. Това е каузата, за която сме се събрали и която Алфа Уин им помага. Але, как ще им помогнем на момчета? Те споменаха вече, че искат бус. Моля, буса да влезе. Ето го, 20 000 лева чек, с който обучението от нас има най-мога компания. Не можеш да спиш, а по-безпеш.
Задавайте, задавайте много аплодисменти. Става шумно много, шумно става. Става много шумно, а? Много ви благодаря. Много са страхотни. Леле, поемете въздух.